Oho, Elvis. Elvis, kaj praviš ti? Zdaj se plesi tako, a? Čudovatno. Ti se kaj gleda lampička. Ja, tako se je nama glava. Ja bramči se brrrr. Ja, da je odrasko. Bramči brde. Brrrr. Абрабабра. И къс и като някаква звезда, такъв документален филм, стар зад, като си спете има. Така си не имаш време, ще подаваш такъв топно. Кажи, кажи то, Руснака Плювкин вземаше допинг. 4 години бях президент и нищо може да ме прави в тази държава. Ама беше в тянка. Аз съм президент на фирма. Не, ми мама пуши. Не, ми мама пеш пуши. Ще пипни стъклата. Ей, те ми са чисти. Кажи мамо нещо. Я го тумка. Ало, мамо, кажи нещо. Мамо. Кажи. Я го тумка. Я го тумка. Я слушай, така, сложи ръцете на врата му, да ви скажа по гушки, па и така, в гола. Такава. Ама ти не глази, като ти ръце, тяло ще мамо. Ти ще Че не взема ръпни носа. Нещо не е харесва на вкус. Я си сложи просто в тази вишко, но много хапи. Не, нищо само малко е така, преди сложи да вижте. Колко много са и остри, забити ти направо ще се Нещо да гледаме, няма ръчева. Но снимайте. Това може да ни харесва това, което блестило. Така сложи и малко потърка, вижте, направо ужасно много хапи. Кажи го. Ето го и побойник. Косматият побойник. Язди им кръченцето. Защо е гипсирано крачето? Да, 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 да снимай как е гипсирано. Няма, кой се метнеш? Снимай как е гипсирано. Да снимай, че говори за дето, бе. Но знаеш, че мам радост, че унима така. Ай, кажи бе, бе, бе. Кажи пър. Пър. Чак ми на там да снига. И аз припаш, почнем друго да може да завърши. Нали, държи.